P-I-G, P означава, Петър. а G означава Гошо. Тоест аз съм Гошо, той е Петър. Това е нашия първи клип На Майнкрафт. на Майнкрафт. Да, ние ще правим и други клипове. След първия ни Ice Bucket така клип, си решихме и да направим още клипове. Ама другите ще са на геймплей, може да има и лайв такива, нали, клипове. Да. И нали сега играем на Майнкрафт, да пък да, започваме да се развием. Като цяло той ще играе на Майнкрафт най-вече, аз не толкова. Защото аз не разбирам чак толкова на Майнкрафт, докато той е повече запознат с играта. Да, Но това не ни пречи. да, ние ще си снимаме двамата. Да. Да. Значи сега. Първо ще събера дърво. Нали, дайте, събирам дърво. Моят човече е много лудо. Сега. Акациеви... Да, дъски, извинявай. Не мога да чета много добре. Сега какво ще правиш? Крафтинг тейбъл, работна маса. После пръчки. И сега да направим брадба. Зомбита. Ние, шибита. Така. Първо меч за зомбитата. Второ брадба. Така. Все още аз не съм много добре запознат тази игра. Играл само от няколко години. Не съм много добре, да. Най-много да съм я превъртил един-два пъти. Няколко повече. Така. Тя може да се превърти? Да. Аха. Значи като изпълниш всички това напред. Предполагам, че не е много лесно. Ако си на креатив мод е най-лесно, обаче ако си така е много трудно. Няма как да намериш края от себе. Сега от какво да ни е къщата? От дърво или камък? Ами, ако искаш камък. Или да, добре. Къде ще я правим? Ще решим няколко. Виж колко е. Да, това малкът басейн. Да. Стига бе, падна ли? Уоу, виж за класа. Махилото. От оазис стана на блато. За жабите. Те да имаше жаби в Майнкрафт. Щях да ги печа на шиш. Може да направим бърбекю. Ще има палачинки. Ама жабешките палачинки не са много. Ще няма ли да правиш къща? Или първо почистиш? Трябва да взема дърво. И после храна. Трябва да убия кокошките и да им взема там. Ще направим бутчета. Да, бутчета. Това е жена. Да, неговата жена. Оле, колко е красива! Направо ми иди да издира кожата. Жено, не дай да се обаждаш на жена. Така, сега да продължаваме. Аз викам да ми от дърво първо, после ще събера такова, защото зомбитата ни чакат. Знаеш какво ще направя? Имаше едно такова в геймплей. Значи гледах го, един човек беше си направил една къща, много умно, зомбитата да ни го откриват. И сега ще кажа как. Нали, това боде, например, като някакво зомби като ти и го боде. И теб боде, ама просто не такова. Сега събирам както си, ама 5 капки се стига тая. Ще направя малка къща, нали, колкото да започнем да дълбаем, после ще си направим отдолу къща под земята, защото за да не може нали, зомбитата на атакуват. Ей там. Да. Така. Колко ми е дървото? Стига ми толкова вече. Аз имам вече 137. Колко и тук ще го направя, защото има някакво... Виж като... Виж като стъпниш върху него. По принцип пясъка пада когато е на земята. Бързо, че аз огладнявам. Когато огладнява, нали, започваш да умираш, сърцата ти, нали, така, трябва да намеря храна и затова са такова. Сега, не мога да тичам бързо, заради шиваната работа, че това нещо ми е така ми пречи. Защото съм се нахранил.
Ако изям този бут, може и да отровен и повече да ме отрови, затова мълча. Я. Още както си събира. Нали ще? Защото след малко ще стане... Ти си шеф. Това ми взима кръв, не е толкова... И така. Ами тук мога да срещна и такова, малко зомбита. Сега... сега започваме да купаем на долу, ама аз искам да потърся малко храна. Малко гадно, защото сега пустинята ще е супер гадна. О, вау! Какво? Тъпа работа. Толкова много съм виждал лава, пък там дано да има нещо полезно да се нахраня. Натам или натам, Петя? Ами... ако искаш натам. На тук? На тук, да. Щом така си сигурен. Кажи нещо и ти, аз само говоря, заболява гърлото. Така. Тук е перфектно. Значи тук започваме, така ли? Да, тук започваме. Окей. Горе-долу колко време ще отнеме? Горе-долу малко. Започваме. Какво смяташ да правиш, освен като направиш легло, такива работи? Ами, мисля да започна да събирам диаманти, да отида да си направя диамантена кирка и да отида да събера обсидиан. И така. Не, разбираш. Да събера обсидиан! Уиii! Такива неща. Не ме разбираш, да. Ама огладнявам за жалост. Пилето няма да ми стигне. И нали, няма да правя врата, защото зомбите ще влезат. Така. Цъкай за малко, значи ви са, искам, тук, това да ми го, нали, като го махна и сега. Искам да ми копаеш 5 квадратчета надолу. Копай ми 5 квадратчета надолу, Петя. Няма нищо. Чакай сега колко си. 1, 2, 3, Още едно. 4. И тук мога, ако искаш да го... Не, ще направя кирка. Не се сещаш. Правиш. Да, нищо. Сега... Сега ще покажа как се прави кирка. Хващаш и нещо, правиш го тук и да. И петото параче. И сега започваме да копаем на тук. Така. Къде ще дълбаем? Тук. Малко така и да го разширя и тук ще живеем, разбираш? Аха. Онова горе е стена, значи после ще направя стена от камъни, стена от айрани, стена от диаманти. Малко по малко се изгражда стената, после ще направи някакво кралство. Или по на креатив мод ще взема да направя един гейм. Не знам какво ще правя. Още не съм решил. Малко бавно, затова... нормално. Да, защото е с такава... Не, да, малка, много слаба кирка и затова ще си направя по-силно. Ето виж от камъни. Камъни. Ето сега по-бързо. И сега по-бързо става. Да. Ако е диамантен, пък супер бързо ще стане. Диаманти имаш ли? Не, трябва да купа на 11-то. Ма най-хубаво е на 12-то ниво, защото да разбира, виждаш какво има на 11-то и на 13-то. И затова. Там е най-хубаво. Пещера. Може да има зомбита. Но то са интересно. Да, зомбите може да има. Като гробница. Да влезам? Влизай. Лъка. Ще търсим злато. Ще търсим ние. Какво ще търсим? Тук има само зомбита да не изядат, може да ги... Воу. Не да влезам тук. Да, повече не искам да влизам. По-късно ще влезам.
Нали става? Добре. Значи няма да оставим на тука. Защото ще го затворя. Това после ще влезна. Ще го такова с такъв камък. Тук ще го разширя, нали, къщата ще е разширена тук. Нямам... Овце трябва да убия, за да взема вълна. Ще има. Ама, защото нямам овце... Да нямам овце... Вижте какво ще направя. Да. Ще направя един чест, нали, да се скрия нещата. Вижте сега как ме взима кръв. Защото съм гладен. Да. Има... Да, бе. Ще си го взема сега, защото кръстът... Така. Не, така не се прави чест. Да, един съндък. Чест съндък се тая, на английски я го казвам. Свикнал съм да игра на английски. Ма, нали знаеш, брат ми играе на български. Така. После ще го сготвя това пиле, така. Ще направя няколко дървени вече. Ей сега, фащаш това, нали, дъските. И им праче така. Ще направя още два меча. Нарочно. Ще направя само 3. Ще взема и пръста. Така. И сега. Минавам тук. Ще ги тия двете. И ще сложа само едното. После като се връщам. Окей. Сега ще си набавя храна. Тъмничко. Да, ама... Няма как. Да, то зомбите... Ще всяко игра такава. О, виж го, крипър. Това гърми. Апо... Аре, за храна отиваш. Вижте сега, аз съм много... Това е зомби, нали? Да, крипър. Гърми. Аз съм много добър в тия убиването. Виждаш ли колко бързо? Тук малко качели кръв ти взе. Не, това ми е от... защото не съм ял. Айде, отивай. Какво? Да. Виж тука вали. Да. Апо виж тука ни вали. Псено като градушка. Ама виж само на едно място вали. Бах ти бъга. Че да не си... Какво ще трябва да правим? Ами сега ще търся зомбите, нали? Ама такива паяци. Нали от тяхната връв да си направя вълна. О! Фак! Мада! Фака! За тая работа аз имам стратегия. И то 3-ма! Стига бе, миналия път ме осъкатиха. Да. Много гадно. Много гадно! Няма нищо. Да бе, сега ако ме убият ще започна от начало. Знаеш що? Ще е лошо. Ама аз имам стратегия. Виж сега. И виж там четвърто. Мале. Тия ще ме разкъсат. Какво да правя за шия? Няма нищо. Сурово пилишко месо. Виж, че се отрових даже. Талантини. Бутруци. Виж сега ще хвърля стрели. Давай. Те качели са със стрели. Те са скелети. И трябва да бягаш да се на зигзаг. Така да. Не те оцелва. Но когато оцели ти взима много кръв. По-добре се махай. Убих го, първия го убих. Виж сега мога да се движа бързо. И ми се зарежда малко кръв. Ама... Да. Ако искаш по-добре не се занимаваш с тя. Не знам как ти решиш. Да, затова по-хубаво... ще си... Таком! Ще си набавя храна. Да не си изтърва къщата. Но ми трябват още и кокошки. Да. Обаче много хубаво, че направихме Ice Bucket Challenge. Да. Този клип е в съвсем друг. Да, ама пак. Така че... Там е паята. Бохук!
Смърдиш, Сега вониш, ще пърдиш. ще успееш ли да го убиеш? И как няма да го успея, бе? Абе, аз съм професионалист, гледай Да. се коста. Умреш. Нали? Вижте, ето, виж, две връзки. Сега, на къде ми беше къщата? Знаеш как мога да си напълно да си такова, така че да никога да не си изгубя къщата? Как? Но ми трябва много пръст. Започвам да пазя пръст. Ай, добре, сега. Нали, като стане ден да знаеш, че зомбитата изгарят. Буквално. Да. Нали, това ми е къщата. И нали, ако си изгуба, е лошо. И за това... Аз ще умра, Не го скоча. вече. Не, ще стоя нагоре. Така. И така. Малко нагоре го пустих, да може да се вижда. Виж сега, например, като не мога да се намеря, си я вижда. А къщата ще правим ли? Викам къщата ще я правим ли? Давай. Ама не трябва да убия малко зомбите, да си направя легло да лежи на него. Колко още ще трябва? Още едно и става едно вълно, ама ми трябва доста бързо да направя. Ей, знаеш какво? Няма да правя легло. Ще си направя водица, да взема храна. Ей, виж къде е океана. Виж колко стана до... Къде е луната? Днеска новолуние. Има такива дни в Майнкрафт. Яко се случи. Което е добре. Ние да го правим. Точно на нашия крив късмет. Да. Само ако изгрее слънцето, ще такова. Ще отида да фана малко риба да се нахрани. Знаеш колко хубава риба? И знаеш какво друго ще направя? Сега ще направя пеши. За да издържим поне до сутринта. Имам малко дърво и едно пиле имам така. И това като се приготви пилето ще го изям. Разбираш? Да. Нямам много храна, имам едно семе да го сея. Малко ми даде пак. Не съм хепи енерджи. Такива неща. Ето. Си ги прибера тук. Значи казвам само трябва да изгрее. Аз ще го чакам да изгрее иначе. Какво ще правя докато изгрея? Не знам. Той сега ще изгрея. Ай. Още малко. Да, Слънцето изгрява. Да, само да фана риба. Изгрявай по-бързо, бе! Буко! Ще трябва да се напечем. Да фана тем. Да. В един мод на Майнкрафт такова ще имаше там такива, нали знаеш, шезлонги и такива неща. Да. И такова. И можеш да сядаш на тях и да се печеш много яко. Супер яко е. Това къде? На един мод. Босайдито играе на него. Босайдито. Що ни изград това слънце, кажем? Какво има на това слънце да ни вали тук? Ако вали... не знам, какво ще правим. Не знам, какво ще правим. Така, че ли май изгря? Или спря да изгрява. Да. Малко смешно, защото, нали, тъмън за игра и такова. И това беше всичко на първия ден на Майнкрафт. Благодаря, че ни гледахте. Да,
Може да направим още много клипове на поредици. Ние смятаме да правим, да. Само за забавление, да нас се забавлява този клип. Благодаря ви, че ни гледахте. Да, много ви thank you, много ви благодаря. И И чао, чао, до скоро. до скоро.